квалификация по пчеларство. Ами самите курсове, да оставим факта, че минават формално, само да получат тапията. Кой ги води? Бяха правили по 112 ли беше преди? По 111. По 111 мярка, да. Курсове, в които знам, балет майстори са им водили лекции, други не знам какви си и тъй нататък. Извинявайте, дори моето име в университета го разбрах. В нашия център там за продължаващо обучение. Защото аз отказвам да водя, защото нямам това в физическо време и защото считам, че примерно за времето, което ще загубя с курсисти, които ще бъдат там 10 или 15 човека група, бих свършил много по-полезна работа за българските пчелари за същото време, занимавайки се с селекционната работа. Тъй като това е коня, който язда. Отколкото, примерно, да се занимаваме теми като, ма как така, вие отказвате тук, работите в университета, отказвате да водите курсове в университета, пък водите еди си, къде си, еди си, къде си, еди си, къде си. Оказва се, че даже името ме е употребено, защото там, за да получат, да спечелят проекта, нали, да могат да обучават, им трябват хора с титли и звания. Ето го един с титли и звания, който няма и хабер даже, че там води курсове, обаче, нали, проектът е одобрен и някакви други обикновени пчелари като вас изнасят лекции, учат ги как да хвасят зеле, как не знам какво да правят, само че не е това. Дори и моите ходиха в Костинброд, четоха им там за болести по пчелите и аз ги питам, добре, на какво им научиха? Или беше директор. Абе, знам, вика, за какво питаш, ако трябваше да научим на този курс какво е американски гнилец, не го научихме, бъде сигурен. Чухме други работи, но не и това. Да, ето по този начин, дали точните хора се канят, за да изнасят тези курсове. На следващото място няма да подмина пчеларските издания. Ами жълтата преса, както е наричана. Вътре пълно с какво ли не. Отначало, преди години още когато се появиха, тук-там пусках материали за опровержение на това, което е. Иначе трябваше да си превърна живота в ад. Вътре кой ни го мързи, има всеки писал на какви ли не работи. И интересното е, че още ги купуват и някой вярва на това нещо, което се пише вътре. Та какви ли не кошери ви доставиха, та какво ли не беше, та кръгли, та не знам какви, та модулни, та задмодулни и не знам какво си и не знам що си. Имаше хора, които точно поради тази причина на времето беше модерен кошера на Роже Делон. Направиха инвестиция, заложиха апартаменти, взеха им апартаменти. Защо? Защото хората, които правят тези пчеларски вестници, фактически ние нямаме списание. Имаше едно българско списание пчеларство, което вече отдавна не излиза. Значи, на тях целта им е да се продаде както стоката в магазините им, така и самия вестник. И не знам защо втълпяваха на българския пчелар, че кошера прави меда. Не, кошера не прави меда. А онова, което е вътре в кошера, то прави меда. И хората си загубиха и апартаменти, защото един беше направил 300 семейства, като мислеше, че ще потекат реки от мед. Защо? Защото виждате ли кошера на Роже Делон, те малките, значи това било близко до хралупата. Ми дайте да почнем с хралопарството преди няколко 3 века назад. Да се върнем, да се върнем близко до хралупите, нали? Защо? Тия с кранчето сега двете ги пуснаха с кранчето да тече мед назад? Това пък е другото нещо. Значи в момента, в който излезе, веднага получих препратката. Да, хубава идея. Ако може махич да не работиме и само да врътнеш крана и да тече, обаче нали разбирате какъв е механизма? Там се пресова, мори се всичко вътре. Как изтича този мед? Как се изсежда от килийките? Какво се случва? Точно. Да, ама иначе интересно. Врътнеш крана и готово. Защото имаше и такива ми звънят. Какво ще кажеш да си купим и такива кошери? Ми купете си. Ма пчели ще имате ли? И колко време ще ги имате? Аз не бих могъл да правя това. Значи липсват ред колегите на тези издания, за да пресяват зърното от плявата. На времето в списание Пчеларство ред колегията се състоеше от старши научни сътрудници, доценти, професори, дори член-кореспонденти имаше вътре. Тяхната идея е точно тази.
Значи да могат да предпазят обикновения пчелар от ненормалните истории, които някой съчинил в главата си. Нали? За да може да има той. И сега като вземете старите списания, ще видите, че там има ценностни неща, които още не са се променили. И са актуални дори и днес. Докато всичко друго, което излиза, не знам, аз много пъти даже на Копарска съм му викал, бе, откъде ги намираш хора такива, дето никой не ги е знал, изведнъж с твоята медия ги правиш известни, почват да ги канят, да им вярват. Може ли да имаш 3 кошера на балкона и да учиш, примерно, един такъв като мен, на селекция? Няма да го цитирам, нали, като име. Вие всички го знаете за кого говоря. Издаде един белюк книги. Какво? От интернет пространството смъкнати преведени неща. Ма те и баба знае. Само, че това не го прави специалист. Всичко това се случва благодарение на факта, че в България липсва научна общност. Пчеларска общност. Ако имаше 10 поне мастити професори като мен, да кажем, причислявам се към тях, така ли щеше да бъде? Не, нямаше да бъде така. Само, че пръсти на едната ми ръка даже са много, за да кажат колко хора се занимават с истинска наука в пчеларството в страната ни, за съжаление. Младите хора не искат. Защо? Ами защото като дойде при нас с 400 лева заплата, как семейство ли да гледа, какво да прави? Това е един голям проблем. Тепърва, не че ние искаме да обучиме хора, напротив. Аз се радвам на моите магистри, които завършват на колко народ съм предлагал. Викат, това ще е свързано и с преподавателска работа, ние с хора не щем да работим. Да, наука можем да правим, ама не можем. В развъдната организация имаме решение да правим научно-изследователски център, обаче всичко това става със средства. И за сега не сме мръднали кой знае къде напред. Но без това, без научно обезпечаване на пчеларството, аз не виждам как то за бъдеще ще се развива. Не можем само от другите страни да вземаме нещата и да ги привнасяме в България. Защото при нас условията са специфични. Един от нашите искаше да прави американско пчеларство и видя, че не става. Значи едно е там, условията и начините са друго е тук. Няма да подмина, на 7-о място съм сложил държавната администрация. Общо взето, моите впечатления са, че там капацитетът е изключително нисък и за това се вземат опасни решения. И това, което преди малко ви казах, правят се абсолютно каквото си искат. И да ви кажа, аз от година вече не стъпвам в Министерството на земеделието. Защо? Ами може да приемаш политически решения. Дайте да махнем цялото законодателство и да знаем, която партия е на власт, тя взела решенията, нали? Самото министерство да нарушава самия закон или самата законова рамка, законите, които са. Защото за да нямат натиск, за да им е удобно в креслата и да вършат такива работи. В край на краища ви казах, че като видят, че пчеларите не са единни, по-рано поне чуваха. Сега това, което ми прави впечатление, е изключителна арогантност и въобще не се занимават с нас. Правят се, каквото се знаят, на тях да им е удобно и дотам. За съжаление. На следващото място съм сложил навлизането на олигарсите в пчеларството. Не знам дали ви е известно, но тук във вашия район, сигурно знаете, израелска фирма прави инвестиции, големи пчелини искат да правят под над 10 000 пчелни семейства. Тук, в този регион. Нагоре китайски фирми, на друго място други фирми гледат да се настанят в България. Различните програми писал съм опасни последици. За какво опасни последици? Ами, много често се вземат пчелни семейства от хора, които нямат никаква квалификация.
формално карат някакви курсове и оттам нататъка този, който професионално години наред се занимава с пчели, като му тупнат пчелни семейства в съседство и понеже он не разбира за какво става въпрос, може една камара болести и да не говорим за други работи, които може да се случат на човека, който се занимава. На следващо място съм сложил интернет пространството. Различните форуми. За съжаление, казах преди малко, българските пчелари най-често там се общуват и там се обучават на пчеларство. А това не е най-правилният начин. Защото обикновено вътре влизат хора, които не гледат пчели. Защото не можеш да имаш време, толкова много време, отглеждайки голяма бройка пчелни семейства, едновременно да си непрекъснато в интернет, във форумите и да пишеш. Кога успяваш? Не влизам там само когато ми информират, че има нещо, където трябва да го видя, тогава. Иначе в останалото време не. Експанзията на чужди фирми. Значи това, което казах, създаване на стопанства с хиляди пчелни семейства. Ефектите на големи... Значи тук може да се случи същото. Това, за което говоря. Ефектите на големите хипермаркети и малките магазини. Представяте ли си, след време ще има мастити пчелари, които, това, което говорих за олигарсите, хора, които имат пари от други дейности, обаче искат да направят инвестиции в пчеларството. Има такъв един, който направи даже и развъдна организация. Да, и се хвалеше в интернет пространството, че разрешителното му струвало над 30 000. Представяте ли си най-скъпата хартийка? Аз 2 програми съм защитавал пред комисия в Министерството на земеделието за развъждане на пчелите в страната. 1 стотинка не е изтекла от джоба ми. Пита се, кой ги взе тези пари и къде отидоха? Точно тези хора с големите пари са опасни. И онова, което може да се случи, такива, които имат по 150-200 семейства, които хранят семейството си с тези пчелни семейства, да не дойде в един момент, този момент, да се случи този ефект. Промените в климата и адекватното отглеждане на пчелните семейства от пчеларите. Виждате, че всичко се променя. И то драстично се променя, поне през последните години. Има хора, които само гледа, отгоре погледа, той е напълнил кошера, чака и слага магазините и след това отива само да види дали има нещо вътре в това. Така не се гледат пчели. За съжаление. А трябва пчеларят да реагира адекватно. И в тази връзка искам да кажа, синдром на изчезващите пчелни семейства не съществува. Ако някой ви говори за нещо подобно, значи той е много назад с материала, защото в доклада към Европейската комисия за здравето на пчелите от миналата година, не от миналата, от по-миналата година, 2014 година, категорично това понятие се отхвърля. Има конкретни причини, които водят до подобни